И започваме една нова поредица, а именно на играта Papers, Please. Така, да започваме. Така, да, аз съм играл и преди, така че изтриваме всичко. И да. Казах, изтриваме ги, моля се. Така ще ги изтрия. И така, този епизод, така да им парен мога да. Така, започваме наново. Така, честито. Така. Границата е открита. И аз ще работя там. Ето е границата. Ето се намира. Границата. Апартамент. И тук ми дават един апартамент, в който ние ще живем с нашето семейство в източен Грестлин. Да. Той е от 8 класа. Горе от Арстоцка. Сала на Арстоцка. Хе-хе. Така. Грестин Бордър Чекпоинт. Да. Границата отвори. Ноември 23, 1982 година. Арстоцка. Така, welcome to new position, Grassland Border. Така. Stamp passport, every entry with the entertainment documents. Entry to Grassland to Арстоцка cities only. Deny all foreigners. Glory to Арстоцка. Glory to Арстоцка. Така. Next. Или форт. Трябва да пускаме само граждане на Арстоцка. Да. Така, файнали. Ти си от Арстоцка. Така. Добре дошъл в нашата страна, господине. Добре си ни дошъл. Искам да видя нещо. Няма да пусна. И така, тук това съдържаят. Образдан колеги Арстоцка, Антигле, Република Импор и United Federation. Да. Също. Ние пускаме само граждане на Арстоцка. Така, здравей, Пейперс. Така. Ти си от Импор. Сори, бате, ама би казано само да пускам граждане на Арстоцка. Арстоцка с онли. Да, трябва да пускам граждане само на Арстоцка. Така. Ти си от Република. Тя е хубава държава, обаче не мога да те пусна в нашата държава. Съжалявам, но трябва да пускам само граждани на Арстоцка. Да, граждани на Арстоцка трябва да пускаме. Ето един такъв. Томас Шульга. Добре дошъл отново в нашата държава. Слава на Арстоцка. Здрасти. Гришко, че отвориш, миле. И дойде и чака, тук само да ни кажеш това. Благодаря, че чака, бе. Така. Марс Ленит, Арстоцка. Заповядай. Слава на Арстоцка. Живи Арстоцка. То тук е мъж, жена, едно и също. Графиката на тази игра е... пикселизирана. Аз харесвам такива. Да. Така, ти си от квест, от Импор. Импор, не пускаме граждани от Импор. Съжалявам, но само граждани на Арстоцка трябва да са тук. Да, само граждани на Арстоцка трябва да сме тук. Така. И така, последният човек, не последният, това е гражданин на Арстоцка. 10 човека ще направим, ля. Така. Да, ще направим 10 човека. Ти си от Арстоцка. Заповядай, добре дошъл дома. Слава на Арстоцка. И така.
Затворихме. А, ти си от Калечи. Жирек Баритов. Извинявай, че чака до тук. Но трябва да те върна. Да, трябва да те върна. Само граждане в тотък. И така преминахме първия ден, който е изключително лесен. 4 граждани на Артотка. Така. Ние плащаме за наем, за храна, за отопление. Така. Ще... да. Няма да спирам. Аз... да. Щата върха. Добре. Чуваме на работа. Локтворк. Ноември 24. Ден по-късно. Да. А, така. Штотска инспектор. Фанта Ди, Форейджер, Света Валет, Пастор Тан, Премейто, Ентер. Your boots inspection hardware is not installed. Check our passport information carefully for discrepancy. Danny, any entrance with incoming information. Continue. Enter inspect mode using the red button on the desk. While inspecting, highlight two pieces of discrepant information from FRED options. This process brought by Minister of National Rules and Regulations study by Rook. Study the rule book closely. Gordo Ortotka. Трябва да пускаме from today forex service a valid passport. Ясно. С валиден паспорт трябва да с хората. Да. Така. Дата изтича 84-та. Що ми изтича 84-та? Заповядай. Ние сме още 82-та, така че мога те пусна свободно. А, да. Мисля, Papers, please, да качвам на 1080p. Оп. Сигнализираме. Е, така. Не съвпадат. Ох. Сори. Не съвпада. Не мога да ви пусна. Но се извиня. Приеме хора. С валидни паспорти. Оправете си паспорта и тогава се връщате. 84-та. Така, можем да те пуснем в нашата държава. Нашата мила родна страна. Ай, си че страш да гледам. Оф. Изгреслене в нашата страна. Това го знам. Файнал. Ще дам аз едно файнал на тебе. А, паразни. Паразатина е в Арстотка. Така че... До скоро. Ох. Ама защо не гледам аз? 74. Бърза проверка. Да. Ко? Да отсюда, ама няма да отсюда. Да. Здрасти. Съм сиж Република. Вау! Спрете го, прескача границата! Хърсел Дансвойч прескача границата. Спрете го, не, умря, охраната умря.
Не. Охраната и така. Епизодите на Papers, Please мисля да са по 15 минути. Или някъде там. Или по 10 дори. Inspector Entry for not citizens not regulated. Alfred request a valid entry ticket. Вече сме sent ticket. Verifying information before entry visa and return to documents. Окей. Така. Добре. 2582. Добре. True Gordian. В Република ли е? True Gordian. Добре. Господин, това вие ли сте? Да, вие сте. И така свободно мога да ви пусна в нашата велика страна, а именно Арстоцка. Слава на Арстоцка. Да живее Арстоцка, бич. Здрасти. Антигрия Гориан. Антигрия. Антигрия Гориан, добре, 80. Госпожо. Entry ticket, моля. Къде ви entry ticket на вас? Какво? Искам entry ticket, но correlation. No correlation. Вау, ма тя няма. Окей, тя няма. Съжалявам, госпожо, не мога да ви пусна, тъй като нямате entry ticket. Извиняйте много, ама нямате entry ticket. Импор. Хайхан. 74-та. Така. Това вие ли сте? Така, просто се усъмних за момент. Извинете. Заповядайте. Няма да отида в The Pink Vice. Papers, please. United Federation. Това вие ли сте? Да сте си подновили паспорта. Съжалявам. То сигурно и това ви не вален. Не, това ви вален, но ама да сте си подновили паспорта. Годините. Много ме интересуват годините. Мерстоцк. Орвеч Вунор. Добре. Хари ти ентритиката на тебе. Сега ще го пусна. За граждане на Ростоцка не трябва. Опе, забрай. За граждане на Ростоцка. Какво? Моргасаус. Обръстан. Мергераус. Enter ticket. Госпожо. Ще извиняйте, ма трябва да за днескашна дата. Ама това е моя грешка. Като ти грешка, ще се върнеш, като си го правиш. Айде, довиждане. Си гледате паспортите, като идвате насам. Калечния. Федор.
калечни. Ведър имаме 83-та. Това вие ли сте? Да. Okay. Така че мога свободно да я пусна в нашата велика страна. Опс. Да виждане, да свидане. Да, много обичам. Бате, не можем ти дадем. You must have a passport. Тоест как да го разкарам? Той няма паспорт. Врат ли ти нямаш паспорт? Must have a passport. To proceed, use inspect mode to... Page 2. Къде ти паспорта на тебе? Паспорт? Аба, няма интересува той нещо. Мене няма интересува той нещо. Довиждане. Айде. Така. Мисля тук да приключа с епизода. Така. Мисля тук и сега да приключа с епизода. Така че, това бях аз. Това бяхте вие. До скоро!